Zdravíš vnoučata? O, Pěťo. A zeptám se. Kolik hrají, če? Číslí ještě za. A smlouvě jsem vnoučen. Hlavě? Оле, там веш ли? С чем ты тениска? Да. Ждам 10 лет. Чушу на пиши шамат. Кто? Давай. Гоша, поставь аут. Масло сам Гошу. Ой, извиняй. Браво, много добре беше. Да, и аз казах... Може ли да играе ти 5-8? Да. Знам, още 20 лева. Ти ще го удариш още един път. То е. Гоша, ти си е утре. Сега те гледам, ти си. Не съм Гошо, човек. Моля да се остави на номера. Как беше? Още по-добре беше, мала. Знаеш, може да ме пренесеш, че тук има един дед, много ме предсня. Славата? Да. Скио е като е завътре. Ах, да бе. Знаеш ко? Знам още 50 лева. Отидиш и го удариш още един път. Гоша, тук не си бил, бе. Вънка има един същия кът тебе. Ай, си ктре, бе. The D.R.E. Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back.